Започвам с слагане на крем около очите, който е абсолютно задължителен, защото мога да го сравня само с обичта на мъжа към жената. Както искаме мъжът да показва обич към нас, така и ние трябва да показваме обич към очите си и към околоочния контур, където е най-тънка кожичката, не случайно и отдолу прозират, знаете, венички или кръвоносни съдове, които синеят. Най-тънка е кожичката и е много-много важно да и сложим околоочен крем за околоочния контур. Ако е вечер, щях да сложа крема и отгоре, на горния клепач, но тъй като ще гримираме, не искам да го увлажнявам повече. Аз имам много-много мазни клепачи. По принцип имам мазна кожа. И затова няма да слагам върху клепача крем за околоочния контур. Пак казвам, ако беше вечер, щях да сложа и отгоре. Винаги в посока от вътрешната част на окото навън, както същото е и отгоре. Пак отвътре навън. Така, така. И тук може малко нещо като масажче, така че да омекоти тези начални бръчки около очите. Така, след това, тъй като аз съм с много светла кожа и имам склонност да ми излизат петна от слънцето. Казах ви, че с хирурга разговарях и той ми препоръча да ползвам крем с много висок защитен фактор. В случая съм си взела пак на Биодерма 50-ти фактор, така че да предпазвам лицето си от лъчите, слънчевите лъчи. Забележете как слагам крема. На залабиалните бръчки трябва да ги изглаждаме, докато слагаме крема. По този начин. Пак слагате крема на едното пръщче, на другото и същото, по същия начин. Го поставяме с двете ръце и на челото. Разбира се, всичко е много меко, нежно, нямаме никакво опъване или дърпане или по някакъв начин някакво насилие над кожата. Аз всъщност доста съм си тормозила кожата. Просто сега като се подсетя, като се сетя сега и ми става лошо. Много лошо се държах с моята кожа, когато бях млада. И си мислех, че никога няма да остарея и никога няма да има бръчки. Всъщност не съм си мислила такова нещо, но просто човек, докато му е млада кожата, не си дава сметка, че трябва да е внимателен. И аз затова много говоря на моите момичета и много надявам се да им така набия в главата, че трябва да са много внимателни с кожата си и да я поддържат. Ще изчакаме няколко, 2-3 минути да поеме крема от кожата. Да се поеме, ето го кремчето, пак ще ви го покажа. Това е за през деня. Вечерта, разбира се, слагам крем, който да подхранва кожата ми. Аз съм вече на 41 и ми трябва по-сериозна грижа. Сложили сме кремчето. Аз лично не мога да търпя устните си без нищо, затова си слагам балсам. Докато попива кремчето, какво друго да кажем? Моите вежди са татуирани, тъй като голяма борба с тея вежди. Предполагам, че всички вие имате този проблем. Еми, борих се, постоянно не са като хората и накрая отидох при една прекрасна жена, която ми ги татуира и не просто ми ги татуира, ми лекичко ми ги удължи и ми ги вдигна нагоре. По принцип, моята вежда ето тук надолу слиза. Ето това е моята вежда. Около половин сантиметър по-надолу.
Чудни са. Сега ми е много по-лесно, защото много по-лесно можете да повторите съществуващ контур и да го наситите, отколкото те първа с... Да... Не, не. Много съм доволна. Това е едно от нещата, за които съм много доволна, че направих. Минаваме към... Фондютена. Любимия ми, споделяла съм ви и друг път, е на Криолан. Обожавам го тивистика. Тивистика на Криолан. Не знам дали съм ви го показвала, но така изглежда. Може да се сложи с четка, разбира се, върху лицето. Така. Но аз предпочитам с гъбичка. Много е важно, когато се слага с гъбичка фондютена, гъбичката да е навлажнена, защото тогава не поема много от продукта. Слагането на фондютен започваме от частта от лицето, която изисква за конкретното лице най-добро покритие. Аз започвам винаги от брадичката. Виждате колко прекрасен е фондютена, тивистика, той е толкова, толкова приятно се слива с кожата ми. Ето сега ще забележите тези зачервявания, които имам по горната устна, нормално, как ще изчезнат. Супер! Така. Назолабиалните пръчки винаги слагам аз фондютена по този начин, не надолу, а настрани. Така. Отивам след това на носа. При мен също големи зачервявания и около носа. Така. Много готино прикрива тук белега. Прекрасен е. Тивистика е, направо е вълшебен. Просто продуктите на Криолан са невероятни. Знаете, че са професионални продукти. Тивистика, фондютените въобще на Криолан, тивистика, например, има 250 нюанса. Една моя приятелка искаше да ѝ купя и аз ѝ казах, трябва да дойдеш в София до магазина на Криолан, за да ти тестват, защото аз като се сетя в магазина половин час стоях и ми тестваха един по един цветовете, така че да вземем този, който най-добре ми пасва на лицето. Но тя, понеже горе-долу е моя цвят, и поръчах същия като моя, нямаше начин да дойде до София, пък искаше. Така че прекрасен е, вижте, просто е фантастичен тивистик. Забележете, че избягвам около очите да слагам от фондютена. Там е запазена територия за коректора, но ще стигнем и до него. Най-накрая слагам на челото. Така, нещо друго искам да кажа при слагането на фондютен, особено ако е течен. Ако имате мъхчета тук, в тая част на преди косата, много е важно да слагате фондютена с движения надолу. Не кръгови, защото косъмчетата ще бъдат такива някакви супер странни, а се слага фондютена с движение надолу, за да може, ако има косъмчета, както и мъхчето над горната устна, ако имате съвсем леко, движенията са ви надолу. Същото и тук. Обикновено, знаете, тук ни е повече мъхчета имаме пред ушите. Това е, което исках да кажа. Почти приключихме с фондютена. Много хубаво е, прекрасно е да се слага с... Както говорихме, докато слагахме фондютен, частта около очите я оставяме, тъй като не е хубаво фондютена, който слагаме на по-грубата кожа на останалото лице, същия фондютен да слагаме около очите. Особено за жени на средна възраст и нагоре, които имаме вече тук отпускане и някакви
бръчици. Редно е там да се слага така наречения коректор. А коректор какво е? Коректор е по-рядък, по-течен фондютен. По-течен, тъй като е за тази по-деликатна кожичка. Със съвсем леки потупващи движения. Коректори има адски много на пазара. Просто всеки трябва да си открие този, който е подходящ за него. Аз съм споделяла в други филмчета за грим, че това е нещото, което просто е най-трудно. Дала съм луди пари, толкова много съм купувала и не вършат работа. Или седят странно, или влизат в самите бръчици и ги подчертават. А всъщност цялата идея да сложим под очите коректор, а не фондютен, е да не подчертава бръчиците, тъй като е по-течна консистенцията, много по-добре умекотява тук кожата около очите, много по-добре я прибира, много по изглежда мека и не влиза в самите бръчици, така че да ги подчертава. Може би трябваше да направя едното око с фондиотен, а другото с коректор, за да придобиете представа. Но ако нямате специален коректор, аз по някой път, когато не са ми уморени очите и съм свежа, не слагам коректор, ами си за коректор всъщност използвам фондиотен с малко от крема ми. Си го разбивам и тази получена смес слагам под очите си, просто става по-течен, по-мек фондютен. И също е много-много приятно. Сега няма да стане по-светло, а все пак идеята на коректора под очите и е да е малко по-светъл тон, от един тон може би по-светъл от фондютена, за да така да светне под очите, да има, очите стават по-изразителни. Коректора и фондютена. Просто коректора е една идея по-светъл, но много пък по-течен. Само секунда да фокусирам. Така, това е коректора под очите, това е фондютена. Сами разбирате, че няма как да не светнат очите, след като отдолу под тях е по-светло. Така, продължавам с веждите. Изключила съм камерата, докато си правих веждите. Съжалявам за което, но и нямам какво толкова много да ви кажа по отношение на веждите. Пак ви казвам, аз отидох при жената, която ми ги татуира, облегчи ми живота супер много, дръпна ми ги нагоре, така че ми отвори очите, все пак аз съм на 41, имам повече място за гримиране, което ме кефи. И това е, просто ги попълних с пудричка с сенки всъщност. Използвам тези на Urban Decay и това. Naked 2 и Faint ги използвам. И на мен ми харесват. Наистина това е нещо, което супер много ми харесва.